Сега ще нощуваме 20 часа в приказната гора с приказните къщи. Тук има легенди за огромни чудовища, сега водата е паднала и ще потърсим огромната штука, която яде патици. Това място е приказно, все едно сте във властелина на пръстените. Сега ще ви разходя по къщичките, след това отиваме да търсим чудовището и кой знае още какво ще намерим. Айде, идвайте с нас! Тук е горската. Ето тук се намира горната къща. Тази къща си е с собствено езеро. Ето на. И то езерото, това не е пресъхнало даже. Сега ще видим дали има риба. Ето и къщата как изглежда. Ето защо я наричат въздушна, понеже е във въздух. Мега яко. Тук някъде трябва да е вълшебната къща. А след това рибарско приключение тук в гората, отиваме в Гърция на морски риболов. Ай, сега да видим къде беше. Едва ли е тук, тук е тракторната къща. Вълшебна къща. Я да видим, тази не съм я виждал никога. Very nice. Най-якото. Най-яката къща ни се падна на нас. Оха. Легото. Ще се гушва. Това, това не го очакваме. Тук леко, леко гредоред. Тук ще се спи тегъл. Или направо да тръгваме към Гърция. Или Румене ще спиш не тук матка. Като в казармата на Тезгяха. Да. Ето я и банята, къде е светнана и тук. Екстра. Яка е къщата, само че да си доведете жената или приятелка. Я да видим тук какво е. Има и духалка. Мастер микс хладилник. Супер капсули за кафенце. И да, он. Удари кой го завърта, беги, беги в стаята, кой че ми изплаши рибата. Майко, немало риба, а? Така го плясна, човек. Голема ли беше? Удари ми. Удари пипенчето и го завърте на 360 градуса, брат. Е, тук е в тази локва ще видя, мога да са изостанали някакви штуки. Въпреки, че е малка, както на острова на прасеката. Мога да има дълбочина и да има някоя штука тук. Изостанала, въпреки, че се съмнявам. Много е малка локвата. И да има риба, сигурно е умряла. Ето тук вече изглежда интересно. И може и да закачим някоя риба. Първата риба! Браво, бат! Бако Румини! Штука! Штука! Спасихме капот. Първата риба на Орбит. Перфектно штукле за аквариума обаче. Нищо. Рибичка ли е? Рибичка. Гледай как се е фанало на двете куки. Браво, Румене. Ти си чемпион, бе. Спаси капот. Ти какво си помисли, че ти се оплете в воблера ли? Да, бе. Риба номер едно. Гледай, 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 гледай. Цел пасаж штуки. Те ги е. Гледай ги, бе, долу. 5-6, но май беха костури. Май беха костури. 5-6 риби вдука. И сега ги превих. Е, ще куши ги правя. Хора, каква штука ми последва костура. Не е истина просто. Е, сега ще и метна да я го фана направо с костура. Леле, видя ли я, бе, брат? Просто с ние ми спуснали момент. Е, сега ще видя дали ще изяде костура. Майко, майко, майко. Леле. Това беше истинска штука. Еге, другите са след него. Виж, то е по-едряк. Леле, каква штука щеше ми изяде костура, не е истина просто. На косъм, то удари с металния повод. А терището го харесват даже и с метален повод. Гледайте къде го е глътнал. Понеже е кухо и направо не усеща измамата. Чакай да метна, забавай, забавай. На фолкън пънча. Това беше огромно. Стискам факт. Батко, как гръмна това. Чакай. Майко, как гръмна това! Ай, ще черпа, ако извадиш на това воблер. Мале, брат! Правиме краш тест на Black Force с девиатор 12.5. Това не го правете вкъщи. Гаранцията не важи. Ей, след тебе е голема! Давай! 2, 3.
давай. Чакай. Давай. Взей го. Браво, бе, момче. На фалкан пънч. Хубава риба. Пусни така. Първата риба. Това се изпоставя. Това се каза, захапава го е само с мустака. Ей! Виж колко следеше бе, човек. Това беше нереално. Штуката я виждахме как следи. Буквално седеше под воблера, сигурно седеше колко време, седеше си някои минути е така. Да. И Румени забави и тя удари из джаст. Ле, беше хубава риба, само това беше невероятно да огледате през очилата. Жалко, че не можахме да извадим да я видите. Сега ще ви покажем и на каква примамка удари. Това е втората, която се дигна по това воблер. Лудница. Ей, една да фанеш и ще изтървеш, бе. Аз си видях, че си закъпал съвсем леко е тук, бе. Ма трябваше да издръгнеш. Ама не иска да го вземе. Не. Не ще. Чудят си, викаш леко го хъпна. Не, това тук макне ще. Ей! Да, май да, не знам, или е малка, или се откачи. Откачи ли се? Сега ще пробвам по-убейта. Не се ри като в ступор. Оп, по-убейта, батко. Абе, това са щуклета, бе, брат. Това са щуклета, не са костури. Отгоре следят по 5-6 щуклета, само метнах по убейта. Давах му брънк и веднага удари. Ето го, нов вид примамка за мене. Мятате го отгоре, само трепти и хищниците се надеват. Ето го по убейта, какво представлява. Само му сложих леко отгоре и веднага го захапа. Дръпнах два пъти и го атакувах. Яко. Мисля, че си намерих примамка. Ето това мая воблер. Да. Май лайм. Гей, какво си намерих, човек? Пезони Мишел, лайма, батко. Ако някой си го познае тука на Омая, да пише. Пезони Мишел, лайм. Гей, скъв дълъг повод са ловили, бе, брат. Бабите. Ма е тука. Кухите не са ръждясали много. Не знам кога е бил скъсана. Бая голям метален повод, его е. Фанал е малко гранулка. Добре се държи. Ай, късметче. А в магазина тия ги има налични помежду другото. Сега минаваме от другата страна. Водата е ледена, ама не изглежда питейна. И сега ще ви покажа какво съм взел от нашите приятели от DiceBG. Сега ще ви покажа какво има и за вас този път. Часа е 2, айфона е на 33%, после ми говорете, че батерията му била добра. Но, за целта съм си взел нов Powerbank, защото стария изгоря. Единия Powerbank, Titan Flex Pack, сега ще ви го покажа. Ето го, гледайте ги внимателно, защото един ще бъде за вас. Този е с соларен панел, сега ще го оставим да го заредим, сега ще ви покажа другия. Мисля, че е още по-интересен. Пишете долу в коментарите кой от двата искате да ви подаря. И двата са на ForSmart, и двата са с соларни панела, единия може да се зарежда и ръчно. Пишете долу в коментарите кой искате да ви подаря, ще избера един от вас и каквото сте коментирали, това ще бъде. А линкове към тях може да намерите долу в описанието, както и в коментарите, и на DiceBG ще може да си ги разгледате на спокойствие какви са им параметрите. Лично мен този по-мекефи, който може да се зарежда и ръчно, освен соларен, може да го зареждате и ръчно, и е и фенер. Оставам на слънце панелите да се зареждат и аз отивам да ловя риба. Румен хвана риба. Штука ли бе? Е, как бе? Първата риба. Е, накрая вече имаме риба. Извадена при това. Чай, че тези се прибия. И тая е мерна, бе. Мале, колко са слаби. На какво ти разна? На канибал ли? Браво, бе. Много слаба, бе. Е, слаба. Не е яла, браво, бе. Бутна, къде ти удари? Перфорира я веднага, синовейшен. Браво. Най-накрая риба. Къде ти удари, ти? Нищо, те е тук отпред, на дъното, на дрън-дрън. Дрън-дрън, тъпляс, слагам силикон и аз спирам с воблер. На дрън-дрън. Че го скъса, що на гаранция не има друг. Е, таман си седнах, ма.
цял ден нищо. Тръгвам, снимам външните батерии. 5 минути, 2 штуки. Еония е там. Я се пушнем да видим тук как е. Къде изглежда добре. Се предкажите, там ще отида. Направо ме издъни, брата, ма беше голема штука. Направо изчегърта е тук какъв зъб е оставила в... Това не е истина просто. Направо го изръмби го. Гледай. Единия зъб направо го е разправа до половината. Много як удар. Лошото е, че е на бодох. Значи са на подъното на силикони. Ма много хубаво натреса. Беше хубава риба. И пак така в нищото. Ама първият път ка дум. И след това вече беше там, ама се откачи. Само го затисна. Не е могла да сръфа куката. Направо ми го взе от ръцете, човек. И не се закачи. Не бе, не метай на там бе. Не метай на там бе, лакомник. Направо, човек. Явно искат нещо да им върви максимално естествено и със силна вибрация. Направо ми го изтръгна из ръцете. Ей, тази се освободи самичка. А, и ти си трябваш, а? Кажи ме за качка. Намерих си ръкавче и то падай, бе. В лебедар. Зима ли, бе? Зима. Ма дай да е фърва огьова и да се приключи. Тук, вижте, всичко е било под вода. И това е един голям, як остров. Бива, ама... Чак па толкова откаченици вече ми писнаве. Постанаве, размазаха го и се се откачат. Значи като ми е тръгнал се откачат и само се откачат. Няма значение, извъйте 30-100, пак ми се откачат. Нещо не се закачват като хората. Тая беше хубава риба, тая беше най-добрата риба за деня. Тука удари до брега, много хубава риба. Взимат силикони, нищо друго не искат. Отиваме е тук, на езерната къща. Хубавото тук е, че е прохладно нон-стоп. На 7% съм и сложихме единия. Сменям кейса на УАК. Време е да сложим камуфлажен кейс, като ходим за риба, а не това молския. Махам си молския кейс и вече съм в тон с штукарската шапка. Нали, търсим штуки. Ето штукарска шапка и един от най-добрите удароустойчиви кейсове – УАК. О, да. Да го тествам ли? Не. А? Не. Тествам? Не бе. Що бе? На тревата. А? Не бе. На тревата. Пускам на камера. Абе, не бе. Не бе. Идиот. Нищо му не е, бе. Перфектен е, нали? Трябва да знам как е. Екстра е кейсчето. Направихме му краш тест. Е, не бе, това отгоре до от разстояние, дето ще го изпуснеш. Камуфлажец. Линк за кейса може да видите долу в коментарите към DiceBG. Заповядайте. Благодаря. А люто чушлето имате ли? Да. Надумкахме се в ресторанта и остана с гарата в лодката. Добре, поне че имаме пери. Ето реклама нощна на карти райсите. Сега видим къде беше лодката, да си вземем с карата. А, ето я бе. Ти е лодката, хуй вземи с карата. И тя не е. Е вътре в лодката. Ти е баш ли си? Нещо се е***ал бе. Нали ще ме ходим с лодката и аз стоих. Всичкото ядене вътре в лодката. Там ли е бе? То не се чува, бе. Аре, инфлуенсър. Ето как изглежда къщата, като стане светло. По нищо не разбирате. По нищо друго не разбирате, че е светло навънка, освен е по тия два прозореца, деца на таван. А вижте, тук си е пълен мрак. Мазо, айде да отиваме да ловим штуки. И сте в гората. Въздуха тук е много различен, адски добре се спи. Сега си дига пара, сигурно е 5 градуса тук. Сега ще проверим как е сутрешното калваре.
но на факт, че на обяд бяха най-активни между 12 и 4. В най-големите жеги блъскаха най-зверски. Ей, пей! Беше хубава риба. Този път не я зачаках, направо я вързах на възел с дерангото. Искам само да видиш къде съм ме ударил. Та въдица направо само усетих, че чукна. Засекох и я перфорирах през гърба. Тая штука няма късмет. Явно някой вчера я е хванал и е скъсал кривото. Сигурно Румен я е хванал вчера, че той вчера ги набоде всичките. Викам, голема е, голема е. Ей, само се вратнах настрани. Ма тая въртележка много ги дъни костурите. А то от добрите. Другите са някакви дребни. Яглията хваща костури. То е хубав, брат. Добър. Румен се налови на штуки и сега пак дъни костури. Пак на аглия. Абе, на силикон нещата обаче на аглия взимат и тия са хубави. Знаеш как взимат брутално? А, викаш дъните зверска. По-брутално взимат штуките. Ама това е хубав. Не е така, да, ама. Това дали некои сом не се е развъртел там, бе. Я гледай какви такива бели е остал. Това е мал да ришка, да ришка. Имам страшен кеф с тия островчета. Гела е ненормално готин дори като е пресъхнат. Като се напълни, поне мятате в клоните. А, е там, е там изигра. Сега ще пробваме там да ви. Странното е, че на клатушки, на воблери не искат. На силикони са най-успешни. Тук вече е късна есен. Добро с силикона. Други риба. Аз фанах клон. Риба ли фана? Костур ли? Не, ще плетре. Ей, бро. Е, това е. Един вади клон. Друг штук, я да видя на какво. Ей, пак ли на лайф таргета? Сцепи ги на тоя лайф таргета. Я дай зеленичкия. 50 юр. Попара, аз като шибнах. Не бе, не бе, не слагай повърхност на мене, дей бе. Взде ли как издъня? Чай, че ми спре сърцето. Попара на фунтърчето. Това е втори удар на тоя попар. Направо го взриви. Да видим дали ще иска пак. А ти само какво викаш тук, но сега ще виж като удари баба ти и това клюпна зад нея. Ватиканти искат нещо, дето не са виждали. Ти си ги научил на все. Ма странно, че взимат. Виж как хубаво си взимат. Е, дряват. Дай ходиме в локвата, къде е бабата, че тая, тая е скандална. Знаеш на какво фанах? На същата като твоята. Лайф таргет, само че големия. Преписвам, преписвам. Нема само ти да преписваш. А сега ева ме снимай. Да. Ма го засекох. Няма го засекох. Чакай това. Тур това. Е, то па камерата спре да снима. Та ги размаза, брат. Нема малки, големи, средни, разцепи. А беше гол след гол. Аз чуя тоя шо ги ловя, той служи лайф. Кво стана, бе, брат? Уу, тая фарах от другия край на гела. Ей, откачи се, откачи се. Ма го имам, на, имам го на снимка. Човек три риби поредни костура. Тукът и сега пак. Гол за гол, бро. Гол за гол, ама тая беше хубава. Тая беше много добра риба. Направо ги спуках с това. Къде метна се фаща. Продължаваме към следващото място. Много интересен риболов се получава тук, защото няма папури, няма паднали дървета вътре във водата. Еми се цела тръбовата, цели се плитко дълбоко, където видите възвишение или плътно до брега. Много интересен риболов, много интересен риболов. Аз ще преджапам през кълта, няма потънове, земята е твърда. Може би. Е такива места за штука вътре в гората. Е много яко, така са гилчетата на габра. Само че там рибите са много малки. И освен че са малки, са и редки. А тук си е страшен кеф. Сега отиваме към едно отдалечено гилче да видим там дали има нещо. И е тук излизаха най-много риби. И в е тая дупка. Е, пробвам да метна насам. Сега ще му дам един каст, защото ние целяхме тук, за да ги хваща. А? Е, тук ми удари на попара. Аз ще ги изненадам. Не, а тие сме ги понаболи тук. Почти стигнахме до другия гьол. А, сега да видим
каква гледка ще ни се открие. Ето, тоя гьол е откъснат, а даже сега половината е в сянка. О, вместо като нормалните хора да седнем е тук, вижте какво глинено диванче има, е там да си направим църпър. Взехме телешки кебабчета, шишчета, паржоли и още нямаме време да ги сложим, а иначе вижте, е тук, райско. Да си направиш BBQ, ние ловиме костурци и щуки, вместо да направим релакса. Ай, са тихо. Пак на лайв таргет. Размаса ги. Я. Браво. Поредното. Да, снимам. Пащам откача. То само лови. Лайв таргета ги размазва. Трябваше ни време и 10 кила при мамки да разбереме, че работят 2-3. Та ли е къде ги играе като пастър? Да, точно тази. На джирчето. Това е сигурно риба 50-60 см, тежи 300 грама. Има глава на голяма риба и вижте тялото и колко е тънко. А не е да няма костур тук. Ама тая нещо беше диетична и се хранеше с мухи. Тая е веган. Излизаше отгоре и ядеше водните паяци. Затова тялото ѝ е такова. Не се пак е решила да опита страйк прото. И там ги набодох. Сега ще проверим тук до мощчето. Има един хубав ъгъл, който вчера закачих една. Една ми удари, една голяма изпуснах. Да видим дали ще ги дръннеме тия, след което отивам да ви водя на мекици и след това отиваме в Гърция. И какво е това, да не го лъпна нещо? Така че и следващия епизод ще се очертава да бъде интересен. Ако не сте се абонирали, натиснете бутона, абонирам се. А, ето въгълчето. А, благодарение на спонсора за това видео DiceBG, ще оставя 200 лева в кутията за зарибяване за река Искър. Така че и обещаните 200 лева от DiceBG за зарибяване за Искър. Пълнете ги тези каси, защото ми казаха, че по магазините са полупразни, а нашата е една от най-пълните. Вече се разпада от стотинки и от пари. 200 кинта отиват за сдружението Искър. Да не превърнем река Искър в угост. Ай! Така ще правя с всички рекламодатели, които нямат нищо общо с риболова, които плащат за реклама, отиват за зарибяване. Ай! Всички печелят. Вие печелите въжна батерия и зарибяваме реката. Положението е win-win. Нека още такива готини спонсори да заповядат. Е, изключи този телефон, бе. Нали сме тихо? Тоя петел. Това е от клипа. Ако не сте гледали музикалното видео, го вижте. Айде! Ой, първата чита е ясна штука. От вчера я дебата. От вчера. Ей, ето вчера къде съм я изтървал, вижда. Е, къде съм изкасал хрилото. Вчера с силикона. Най-накрая, бе. 2 дена я дебна тази риба, бе, брат. Ева, ме штракнеш. 2 дена я дебна тази риба. Единствената тлъста штука в гьола. И удари на айрани. Това повежда другото голяма. Никъде тестово е. Мисля, че беше на зипбейтс. Излъзе я най-накрая. Измамих я, бе. 3 пъти. Ти къса нервите. Ора, вчера я лъгах. Удари ми на пипена. След това удари на една моска. И само ги бута. Накрая, е тук, вижте, е това хрило, да е изкубнато. Удари на този силикон на ICM. Това е скъсано вчера. И пак, така я засякох. Скъсал съм и хрилото. Явно е било много вътре силикона. Скъсал съм и хрилото и се откачи при засечката. Пак я изтървах и ето я днеска. Метнах и един suspending wobbler, Zip Baits Orbit, след което само го почукна, не го удари и метнах локъра и най-накрая с дави локър. Излъгах я. 15 примамки за етаж тук. Чупи ми нервите 2 дни, ама я хванах. Това помежду другото е най-дебелата штука, която сме вадили. Не е най-голямата, защото румката извади доста по-големи. Обаче това е тази най-дебелата, най-охранената риба. Ай! Това беше хубаво, брат! Как да не, бе, гледай какво напори. До сега такова не ти е сгавал войците и ти познай аванс. Еее, така е като ловиш седнал. Тая беше най-големата, това щеше да бъде гранде финалето. А, пак! И пак ти се откачи! Как удря пак, бе? Чакай! Стига, бе, брат! Аз не мога повярвам, че пак откоси ли, какво направи? Не мога повярвам, че пак удари. На такова. Пак удари, пак я закачи. Пати звера. Чакай да сложа и аз нещо.
Сега пак ли? Ага, защото ако ти беше ударила трети път, ма си викам то за косилия, какво стана? Баси филма. Това не беше реално, но беше много хубава риба. Е, тука тоя рис ни влезнава в колата преди малко, явно е надушил с карата, която така и не направихме. Сега тук си игра. Чакай да не скочи върху мене, че това е диво. Ма верно, това е много страшен дивак е тази. Гледай как се закача, бе. Айде, скача, бе. Гледай, сега тръгва като раз, като куче. Е, това е нашата маса, шарена сянка. Супер. Уникално преживяване е тук. Аре, елате сега да ви разходи, искам да видим, там имаше една къща, докато станат мекичките. Мястото е райско за почивка, ние обаче изобщо не можахме да му се насладиме, еми се изкривихме от риболов. Иначе хамаци, релакс, страшен кеф е, тука видях нещо интересно, искам да ви го покажа. Много готини камъни. Тука чувам вода. Ех, само ако имаш и пастърви хора, това щеше да е уникално. А, да, вижте тези камъни. Точно е тая колипка. Е, за е тая къщичка. А, не. Не, това е заслон. Ей, тук е супер яко. Да си ядете мекичките вътре в заслона. Рай, наистина рай. Рай в гората. Абонирайте се за този канал, ако искате да ходим на други интересни хотели. Ако не сте гледали клипа от къщи на водата, където буквално лових от стаята, ще оставя линк за него долу в описанието и в края. Чакайте да видим тук какво е. Уникална природа си имаме и уникални места, за които много малко хора подозират, а се възхищаваме на чуждите, докато вижте нашите. Красота, следващия път като дойме ще го разгледаме по-обстойно. И деца вика, ако мога да се метнем в джакузито. А, ето го бе. А, тук мисля, че видях и риба. Да? А, не, това са жаби. Това че ме... Само риби са ми в главата. Но тук бих пуснал един силикон. Водата е планинска, така че би трябвало тук да може преспокойно да се ловят американки. Да. Ей! Е, тук е трепач за ядене на мекици. Ева, е това и го. Имам много готини такива местенца. Ето как е осветлението. Всичко е направено да е максимално близко до природата. Дори и столовете. А в стаята даже телевизора беше скрит. Това беше от нас. Не забравяйте да напишете коя външна батерия искате, а ние сега отиваме към Гърция. Абонирайте се, ако не сте, защото ще бъде много интересно. А и, като се върнем, отивам да оставя 200 лева в кутията за зарибяване на Искър от DiceBG. Ай! Там може да намерите всякакви аксесуари за телефона си, външни батерии и други интересни неща. Ай! Туичъри, пред магазина има ремонт и главният вход е запушен. Сега ще проследим Боби с неговата кола да ви покаже шортката. Стигате много по-лесно до магазина и винаги ще има къде да паркирате, дори и да дойдете с пир в Twitch Fishing. Хайде сега тръгваме да следим Бобката. Както виждате, продължавате по Тодор Каблешков, подминавате Лидъл. Подминавате DM, след което не спивате, продължавате още малко направо. Оп, тук леко го изпуснах. Стигате до кофите, след което биете 10. И както виждате, тук вече има огромен паркинг, един, след това има огромен втори паркинг и се озовавате на сградата точно пред магазина тук при нас. Така че заповядайте с мен. Толкова е лесно и просто. Приятно пазаруване!